When tomorrow comes, I'll be on my own, feeling fine enough, the things that happen alone. When tomorrow comes, tomorrow comes. And though the road is long, I look up to the sky. And in the dark I found the stop that I won't fly. And I sing along, then I sing along. I'll be doing it when I get through and die. I look around me and see a straight line. I'm stuck in the dark with my flashlight. You're getting me through the night. Kickstart my heart when you're shining in my eyes. I can't lie, it's a sweet life. I'm stuck in the dark with my flashlight. You're getting me through the night. You're my flashlight, light. You're my flashlight, light. You're my flashlight. You and I. Bravo, bе, машина. You shine in my eyes, sweet light. Oh yeah. You're my flashlight, light. You're my flashlight, light. Благодаря ви много. Не го очакваш това нещо? Не. Не. Мисля, че тук ще стигнем до бой за тебе. Сега почваме да се биеме. Айде, почваме. Не, сега почваме да се биеме. Айде. Не, чакайте Ама сега. аз съм джентълмен. Виж какво, докато те си говорят, искам да ти кажа, че ти си тази индивидуалност, която аз търси. Камелия е най-хитра от всички. Благодаря ти, че се появи. Аз ви благодаря. Вау. Просто не мога да повярвам какво се случва. И ние? И ние? Не можем да повярвам. Ти ни разстреля, момче. Сега, хора. Не знам какво ще стане. Тук в моя отбор, например, канете с най-чисто сърце, защото ти си чудо на чудесата. Предполагам, че всеки от нас ще ти каже същото. Аз малко съм си глътнала граматиката, да, и се чудя откъде да започна, за да успея да те спечеля, защото наистина много искам да те спечеля в отбора си. Ти си уникален образ. Това, такова нещо до момента не сме чували в български музикален формат в България. Това е аплодисмент. Такова нещо не се е случвало. Не сме имали такъв артист и такъв талант като теб и за мен ще бъде огромно предизвикателство и удоволствие да можем заедно да покорим огромни върхове. Факти. Ево. Шампионат. Ние сме впечатлени като музиканти, а хората ще бъдат впечатлени като публика, нали така? За мен е, да. Да! За мен е истинско предизвикателство и шок от това, което се чува и това, което виждам. И това, че не можеш да бъдеш прочетен, без да бъдеш видян, много ми допадна. Ти си просто различен и това ме кефи. Твоята различност ме кефи. Искам да дойдеш в моя отбор. За мен ще е голямо предизвикателство да работим заедно. Човече, изпълнението ти беше унищожително. Особено второто беше шедьовър за мен. Аз толкова силно искам да си в моя отбор, че няма да ми стигнат думите да го опиша, така че ти казвам само ела при мен. И аз така казвам. Ела да те прегърна при мен. Виж, ние сме. Ела да те прегърна. Отворени ръце. Добре, искате ли да го направим по-интересно, да се хванем на бас и аз ще си избера Камелия? Камелия. Да. Не печелиш никога 5 лева. Са веднага ще 5 лева, добре. Графа съм аз. Аз ти предлагам да хвърляш чоп.
Графа ще избера. Ево, брат. Добре дошъл.